Black Series вероятно се среща много по-рядко, отколкото си мислите. В историята и моделната гама на Mercedes и на AMG като цяло. Използвано е само 6 пъти за 17 годишната история на тази значка. Шофирането ще ми достави удоволствие, докато все още има неоткрити пътища и сняг, върху който никой не е стъпвал, за сигурността, която ни води напред. OMV Max Motion Diesel почиства двигателя и удължава живота му. OMV – енергията за по-добър живот. За пръв път през 2006 година се появява в SLK 55 AMG Black Series. Така наречения брутализиран модел на база на стандартния 55, като колата е олекотена с около 45 кг, основно заради покрива, който за разлика от сгъваемия механизъм на стандартния автомобил е с фиксиран карбонов покрив. Покрив, който се произвежда от австрийските специалисти за ски Fisher. Отделно колата е по-мощна, с 40 конски сили от 360 на 400, 520 Нм. Това е началото на Black Series. Вторият модел е на следващата година, 2007 година, когато се появява CLK 63 AMG Black. Кола, която за мен е специална, защото си спомням още през 2008 година, 29 юни, сезон 11, епизод 2 на Top Gear, когато Джереми Кларксън представи колата, представяне, което започваше с думите: кога за последно сте излизали просто да карате някъде, без идея, без цел, само заради самото шофиране. Мотористите го правят, защо и хората не го правят. Hey, now listen, when was the last time you just got up and went for a drive? Motorcyclists do it all the time. So why don't human beings? Самия той си купи такъв автомобил. Този епизод съм го гледал над сигурно 10, 15, може би 20 пъти. А през 2008 година имах шанси да подкарам, макар и само за изкарване от залата, в автосалона във Варна. Автомобил с раздути калници, подобрена аеродинамика, 6,2 V8, 507 коня, 600 Нм, 4,3 секунди от 0 до 100 и 300 км в час максимум. Максимална скорост. 2008 година, дебют на най-мощният тогава сериен Mercedes и AMG. Това са 670 конски сили и максимален въртящ момент ограничен на едва 1000 Нм, за да не се разбие трансмисията, кардана и така нататък. Идващи от този път 6 литров битурбо V12, вграден в SL65 AMG Black Series. Третият Black Series от поредицата. Също както при SLK, преди това таванът вече е фиксиран карбонов, като там диетата на автомобила е с цели 250 кг надолу. Кола, която Тото Волф притежаваше, черен екземпляр, наскоро се продаде на едва 5000 км. Писахме в сайта за червен екземпляр на едва 500 км с цена от около 1,3 милиона лева. След SL-а настъпва 4 годишна пауза и чак през 2012 година се появява C63 AMG Black Series, която по някакъв начин напомня като концепция на CLK, защото е купе и всъщност това е най-мощната C-класа за времето си, с 517 конски сили от M156 V8 двигателя. На следващата година SLS AMG Black Series, кола, която също е брутална, също е една от любимите ми от гамата на Mercedes. Знаете, SLS бе първият модел, който е изцяло разработен от AMG, без еквивалентен нормален модел от гамата на Mercedes, а Black-а беше неговата кулминация. 631 конски сили с 60 повече от стандартния модел, 3,6 секунди от 0 до 100 и максимална скорост 315 км в час. Това беше AMG Black Series номер 5. Преди да стигнем до детайлите на Black Series номер 6, малко история на самия модел Mercedes AMG GT. Той се появи като наследник на SLS и също както беше той, колата няма нормален, обикновен еквивалент, само с три лъчета емблема.
През 2015 година се случи това с V8 битурбо двигател, 462 конски сили, които постепенно започнаха да се повишават с различни апдейти на самия модел. Появи се версия S, след това C до кулминацията, или поне кулминацията си мислиха много хора, че ще бъде версията AMG GT R или R с 585 конски сили, в много яко зелено беше представен модела. Тогава решиха хората, може би, че това е топ версията и ще си остане. След това излезе подобрена от към не мощност, а аеродинамика и окачване и спирачки Pro. И 2020 година Мерцедес дръпнаха плаща, само че тогава онлайн, за съжаление, знаете каква беше ситуацията. На 9 юли в YouTube представиха AMG GT Black Series. Тогава обаче не казаха дали ще бъде в ограничена серия или не, или по-скоро споменаха, че няма, но поради затруднения с производството и забавяне на различни компоненти, включително и такива, които е страдал и този автомобил, бил е произведен после дооборудван с някои неща, преди да бъде предаден на неговия собственик, на който изключително много благодарим, че ни го предостави, ни се довери, защото за нас е чест и удоволствие буквално. Впоследствие се оказа, че са направени едва 1700 броя, което прави колата много-много ексклюзивна. Единствено след нея се появи Track Series, която е на практика само пистова версия, 55 бройки. Но де-факто тук имате GT3 автомобил, който е направен и за движение по пътищата. Двигателят на Black Series е най-мощният в момента на AMG, като изключиме Project One, но там знаете, че става въпрос за на практика двигател от Формула 1. Еволюция на 4-литровия битурбо V8 на Mercedes и AMG, само че с много-много промени. M178 LS2, така са кръстили мотора производителя, за да го подчертая, че има много разлики. Ще ви кажа какви са техническите детайли, но първо мощността. 730 конски сили между 6700 и 6900 оборота в минута и максимални ньютон метри 800 между 2000 и 6000 оборота. Интересното е, че тук за пръв път в двоврат модел AMG GT се появяват Twin Scroll турбините, до сега те не са били такива, което се отразява на дебита на въздух. Докато AMG GT R или GTR, следващата по слабост на долстъпалото версия, поема 900 кг въздух на час, тук имате 1100 кг. Много по-значителна промяна, може би, е коляновия вал, защото тук вече имате така наречения Flat Plane Crankshaft или коляновал в една равнина, който по принцип не е характерен за V8 двигателите. Среща се при 4 цилиндрови и при други тип двигатели. Стандартно повечето V8 мотори с така наречения cross-plane crankshaft, т.е. като го погледнете отстрани изглежда така, а този е така. Какви са плюсовете? Много по-бързо развъртане на самия мотор и по-високи обороти. Тук са дигнати до 7200 максималните. С такъв тип V8-аци се характеризират не много марки. Ferrari правят такива. Shelby GT350 е с такъв мотор, а новият Corvette Z06 е с 5.5 V8 с flat plane, което се води най-големият поработен обем с такъв тип коляно вал. Има оптимизации по изпускателната система, разбира се, по компютъра, и просто искам да погледнете колко назад е изнесен мотора. Всъщност той започва от тук нататък или буквално е зад предната ос, което го прави на практика централно разположен двигател. И тук дори имате перки, които са за оптимизиране на въздушния поток, което може да видите такъв тип внимание към детайла, към аерото навсякъде в автомобила. Реално голям радиатор, перки, и виждате също, че капака е изцяло изработен от карбон. Някой ще каже, да, това е просто GTR или GTR с крило. Не е така. Карбонови компоненти е предния капак, калниците, задния капак ще го видите, и също така и покрива. 800 кг при 325 км в час, колкото е максималната скорост на тази кола. Става въпрос за аеродинамичната сила на притискане. Може да предположите, че аерото е повече от сериозно засегната тема тук. Някои елементи само ще ви покажа. Предният лип спойлер, карбонов, който обаче може да се регулира в две позиции.
не автоматично, а буквално ръчно. В случая за шосейна употреба, когато отидете на писта, тук отдолу има две скоби, с които се освобождава и се издърпва с 8 см напред и отделно се слагат две разпънки, които да го държат стабилен. Крилото отзад също е брутално голямо, то оказва силно притискане около 400 кг при 250 км в час. Настройва се на 3 нива ръчно и отделно има и активна част автоматична, която служи естествено както за натиск на задницата при шофиране или в завой, така и изпълнява функцията на аеродинамична спирачка. За целта от AMG са направили специални скоби, които ще ви покажа след малко. Огромна панамерикана решетка, която е най-голямата в гамата, както може да предположите, с цел да се обтича по-добре вътре автомобила, да се охлажда, защото този мотор се нуждае от много въздух. Аеродинамични завеси отстрани и неща също, които отсъстват във всеки друг AMG Tudor модел, са ето тези отвори, които също са за въздух, освен за охлаждане на двигателя, за насочване на въздуха към големия заден спойлер. Други разлики са ето тези големи хриле за намаляване на силата на аеродинамично повдигане, така да се нарече. Също са различни спрямо R модификацията. Като цветове има няколко, оранжевият е много готин и също така в България има около 3 автомобила, доколко съм запознан. Един от които е с AMG Project One разцветка с много звездички в задната част. Този е в готино сиво, което контрастира с карбоновите детайли, както ги виждате. Отстрани също, което ми харесва е, че V8, за да се спомене, да стане ясно, че отпред работи двигател, който си отива неминуемо, защото е 8 цилиндри е с вътрешно горене, е с подчертано червен фон отзад. Битурбо, разбира се. Допълнително охлаждане отстрани, широки карбонови прагове и много детайли по окачването на този автомобил, защото то също е специално. Предлага се с така наречения трак пакет, който идва с допълнителни настройки. Освен че серия на колата е с карбонова стабилизираща штанга отпред, отзад е на така наречените ball joints, което е типично за състезателните автомобили. Трак пакета идва с допълнителни подложки, които може да регулирате окачването. Камбара може да се регулира отпред и отзад. Така че тази кола е подчертано пистова, която обаче може да се кара и по шосето. Гуми и джанти също са специални за този модел. Самите джанти са кована алуминий и ми напомнят леко на тези при SLS Black Series, само че някакси апдейтнати за 2020 година. И гумите, което с Тома, с тебе коментирахме, че на тези специално изглежда, че е нарисувана като диаграмка силуета на Project One, което нищо чудно да обута в такива гуми, макар че са Cup 2R, които са специално разработени и за Black Series AMG Tudor модела. Предлагат се с няколко типа като твърдост, по-скоро два, тези са M01, по-меката смес, има и по-твърда смес, в зависимост от това къде смятате и как смятате да употребявате автомобила. Спирачките също са характерни само за Black Series, с променени накладки, 6 бутални Brembo апарати и, разбира се, кармон керамична система. Част от споменатата сила на притискане идва и от наистина бруталния дифузиор, както виждате, с много аероелементи. Тук нищо не е с цел декорация. Абсолютно всичко е функционално, включително и тези решетки отстрани. Самата изпускателна система също е различна от R-модификацията. Там е титаниева, тук е стоманена, тънкостенна стомана, с цел допълнително олекотяване. Бруталното задно крило, за което ви казах, двуетажното с всичките му настройки. Тук също има допълнителни отвори и е интересно, че Black Series значката може да бъде видяна само на едно единствено място в автомобила и това е тук отзад от дясно, като GT знаците и AMG от другата страна не са в типичното хромирано, ами са по-скоро като така наречения Dark Chrome. Багажника се отваря от ключа за случая, като и самия ключ е любопитно, че е от така по-старите, да го нарека, на Мерцедес, които се пъхаха някъде. Тук може да се постави физически в колата в подлакътник, ако се наложи. Тук си личи, че е карбонова вратата, вижте колко едра е самата плетка, което допълнително лекотява. И въпросите метални скоби, които са с цел да придават притискателната сила не само на капака,
за да не го щупят, ами директно на шасито, за да си върши то работата по добър начин. Клетката, която също е от трак пакета, и виждате, че имате все пак някакво място за обем. Няма да цитирам колко литра събира, защото при такъв тип автомобил е абсолютно излишно. Интериорът на Black Series е наистина специално място. И ако трябва да започна от някои забележките, са изключително малко и нямат почти никакво значение. Просто на някои места личи годините на колата, но те са такива, които въобще не ви интересуват, особено след като я подкарате. Генерално е оформен изцяло към водача и се чувства специален, какъвто трябва да бъде и за автомобил от този клас и тази цена, която ще ви кажа на края на видеото. Алкантарен волан, и не случайно съм с ръкавици, които са за картинг, но все пак не е хубаво да се пипа, за да не се наруши текстурата му. Дигитален дисплей пред водача с много ясни графики, което също е важно предвид скоростта, с която може да се движи автомобила. Салона може да изглежда по няколко различни начина. Въпросната кола е поръчана без трак пакет, но в допълнение е дооборудвана, което се изразява в ето тези много готини седалки, bucket seats с карбонови основи, които идват и с състезателни колани, както и с нормални roll cage отзад. Централна конзола NACA тип, или по-скоро прилича на NACA отвор. NACA е организация предшестваща нас, няма да навлизам в подробности. Онези неща, които ги виждате на Ферарите, то страни на F40 специално, като форма, въздухозаборници, тази оформена тук. Много от бутоните за настройки се дублират и от волана, за режимите на каране, на окачването. Интересно в този дисплей, няма да минавам през всичките тривиални режими, просто искам да ви покажа Track Pace, като тук имате допълнителни неща само за пистова употреба, да си измервате 0-100 времена, да си записвате времена на писта и така нататък. Готин истински карбон, изкусен волан като Black Series. Единственото друго място, където пише Black Series в автомобил въобще, ето тази табелка тук долу. Режимите на каране от волана, те са Individual, Comfort, Sport, Sport Plus и Race, и с такъв с ограничена мощност, ако се наложи да се движите по аварийно, да се каже. С натискане отивате на индивидуалния режим и тук допълнително може да сменяте различни неща в зависимост от това какъв режим сте избрали. В случая може да пускате ауспуха да е по-шумен или по-тих. Имате място за каска, което е супер, и също така ремък за затваряне на вратата, което ми напомня на Porsche 911 GT3 RS. Как се усеща зад волана? Първо искам да кажа, че много голямо благодаря на Overdrive за тази чест и наистина отделихме целия ден на автомобила и просто наистина не ни стига, защото тази кола си заслужава да бъде снимана буквално повече от 24 часа. Базови впечатления за карането. Имах щастието да я карам вече няколко часа. Подчертано твърде, няма как да не, защото, както ви казах, това е по-скоро пистов автомобил, направен да може да се кара и на шосето. Колеги казват, че волана е сравнително лек, но аз не съм толкова убеден. На мен лично ми допада. Седите много назад и много надолу с огромно предно торпедо, горе-долу. Позицията на седене е може би като в SLR McLaren. Това, което ми беше голяма изненада, е разликата между комфортната настройка на окачването, което е AMG Ride Control, т.е. адаптивно. На комфорт колата сякаш седи като леко откачена горната част от долната, за да е по-мека в някаква степен, но минете ли на S или S+, става наистина буквално залепва за пътя, но за да залепнете за пътя е много важно и какви са гумите и дали те са загрели, защото специално къп двойката има нужда от повече търкалене, за да си даде максималното сцепление. Все пак имате 800 ньютона на само на задно предаване. Казах ви, че лекота на колата 1540 кг, което е прави с около 50 повече от Porsche 911 GT2 RS, което е основен конкурент на този автомобил. Дори на Нюрбургринг там има интересна история, защото Porsche поставиха рекорд на ринга, Mercedes губи с този автомобил, след което Porsche се обърнаха към техния придворен тунинг, който е наклонена черта състезателен отбор Mantai Racing. Те разработиха части, с които Porsche да бият този автомобил Black Series, и го направиха. И в случая тази кола се води третата най-бърза серийна на Нюрбургринг. Като първата е AMG
Project One, която може да отпишеме в общи линии заради хипер-характера, и след това е Porsche-то с тунинг частите и след това е тази, така че в някаква степен може да се каже, че е най-бързата на ринга. Още повече, ако гледате видеото на Миша Шарудин, той прави разбивка на рекорда на Мерцедес, които поставиха рекорд с влажна писта, защото не са имали време, докато Porsche са разполагали с цялото време на света. И като става въпрос за пистови времена, не само Black Series, ами точно този автомобил държи рекорда за най-бърза серия кола на Серес в рамките на Overdrive Lap Battle. Го постигна това нещо. Брутална визия назад с крилото отстрани. Го виждате и хълбоците на автомобила, докато в централното огледало не се вижда почти нищо заради въпросния спойлер. Алкантарен волан, затова съм и с ръкавици. Както виждате, не защото ще ми подобри перформанса по някакъв начин, и също така е шумна. Звучи в някаква степен като състезателен автомобил. Чувате камъчетата, чувате бокуците, чувате и двигателя, който сега ще мина на по-шумния вариант. Чувства се наистина специална, като данни 3,2 секунди от 0 до 100, ще видим дали това е така, и максималната скорост 3,2 от 0 до 100, до 200 е под 9 секунди и 325 максимална скорост. Launch Control, като държа да отбележа, че гумите все още са студени, просто наистина не остава време и светлина. 38 градуса, 43 градуса. Първо минавам на ESP Sport, след това го изключвам и оттам вече получавам достъп до ето това нещо, което прилича на бутонче от Lego, но върши много добра работа. Започваме от червените 3 степени преди напълно изключен, макар че пише, че е off. И Race Start. Усети се, че има леко приплъзване в задницата, така че може би с незагрети гуми, не може би, ми със сигурност не е добра идея. Няма да ви лъжа, че бих правил това цял ден и със сигурност ще стигнем до резултати, които вероятно са по-добри от заводските, но въпреки това кефът е 10 от 10. Първата в света поставка или скоби за монтажни части, за закачане на скоростната кутия от карбон, също са в този автомобил, си правят премиера. Разтяга самата кутия е 7 степена с двойен съединител и е закачена на задната ос, което е трансаксъл за максимално добро разпределение на масите. Самите спирачки ви казах, че са по-мощни, което е интересно, е, че въпреки че са карбон керамични, чувствителността им е поне според мен доста добра, може да дозирате усилието прецизно, дори да не са съвсем загряли, вероятно когато загрят става още по-добре, спират страхотно и нямат проблеми с охлаждане. Като разход на гориво сигурно също се интересувате, макар че кое е ваша колата, надали ще ви е толкова важно. 31,6 литра на 100 от както е нова произведена, което е преди 5693 км. Разхода ни за днешния ден, ще ви кажа колко е, е 23,1 на 100. Така че може да си представите този двигател гълта. Гълта гориво, но е удоволствие, което си отива, което за съжаление и като звук няма да го има, и като вибрация, ако искате, дори с настъпването на електрическата ера. Едновременно се чувствам прекрасно и тъжно, защото това нещо отива в музея и в миналото. Искате да имате такава кола, аз искам да имам такава кола, но има един проблем, освен че са само 1700 броя и вече не се произвежда. Това означава, че трябва да си купите втора ръка и да влезете, например, в mobile.de, където ще намерите резултати, започващи от около 330-40 хиляди евро и достигащи до кола с цена 650 хиляди евро, така че в никакъв случай не е евтина и достъпна, но като технологично постижение според мен си абсолютно заслужава тази сума пари. Освен това и има шанс цената и да се дига специална машина
за специални моменти, които да излизате просто да карате, както каза Джереми, само заради идеята да карате, без да отивате където и да е, просто да давате газ и да се наслаждавате на звука, вибрациите и усещането, което ви дава автомобила. Това беше за сега от нас. Благодаря ви, че гледахте. Огромни благодарности на собственика отново. Абонирайте се за канала, ако още не сте, с камбанка, за да получавате известия всеки път в YouTube, Instagram, Facebook и, разбира се, сайтът ни DizzyRidersBG, в който ежедневно качваме яки неща. Това е за сега от мен, нас.